сезон е целия свят с светили. И така, хора, здравейте, виждате ми грозната мутър тук. И в този клип ще правим нещо, което е доста по-смислено от всички други клипове, както казвам, нали, в последните ми два клипа. Но как си взе, в този клип ще сгубяваме конфигурация за 1100 лева. Всъщност конфигурацията без кабели, нали, и всякакви такива глупости се пада 1082 лева, ако не се лъжа. Ето, това е сметката, 1082 лева. Така, и така, като за начало почваме с дънната платка, която е на Gigabyte H110M с сокет 1151. Като цяло не искам да взимам кой знае колко скъпа дънна платка, все пак покривани абсолютно всичките очаквания, съобразене с абсолютно всички останали компоненти в това видео, включително с рамповете. Много е хубава тази дънна платка, особено за цената си, 107 лева. И нека да преминаваме към следващия компонент. И така, следващия компонент е захранването на DeepCool, което е уникално захранване, хора. Наистина, по-добра оферта за захранване не съм виждал и наистина имате супер добро, цяло доста голямо захранване, така да кажа, с доста ватове, 750 вата, с Gold сертификат 80+, няма толкова да казваме, нали, както и на дънната платка. Само искам да кажа, че няма да използваме Dual Channel, все пак става въпрос за 1100 лева и, нали, това в общини искам възможно да са най-добри процесорът и видеокартата, за да може да откарва GTA 5 на едни very high и high настройки, така по-смесено, докато се стримва. В смисъл, просто искам компютъра да е голяма машинка за 1100 лева. И така, нека премина към следващия компонент, който е кутията. И да, сега ще си кажете, защо не почна с процесора и видеокарта? Искам просто да похваля тази кутия, защото наистина е уникална кутия с място за 3 вентилатора по 120 мм за 56 хита. Вижте и външния вид, сега ще си помислите, това е някаква рандом снимка. Не, така изглежда кутията. Няма никакви стъкла по тази кутия, нали, ако искате да си гледате, съжалявам. Но уникална кутия, в смисъл има си доста място и кутията е на прилична цена и осличето отгоре външния вид е сравнително хубав, само това двата цвята са подбрани хубаво, но като цяло аз не си падам по жълто. Но нека премина към следващия компонент. Така, следващия компонент е процесора, защото без процесора нямаше как. Тук аз всъщност съм написал, че процесорът в тази сметка е 125 лева, макар и да съм намирал процесор и за 120 лева, специално този Intel Pentium G4560, който е уникален процесор. Както виждате, ето първия компонент, по който съм подбирал дънната платка. Ето тук 1151 и дънната платка 1151 съответно. Този процесор е наистина най-доброто бюджетно решение, защото като за начало, окей, сега всички ще си кажете, първо, че не е аналогнат и второ, че не може да се, нали, не може да се оверклоква и да се клоква като цяло. За какво ви е? Той работи на 3,5 ГГц честота, а пък конфигурацията е за 1100 лева. В смисъл, смятам, че като цяло не ти е кой знае на каква оферта да си оверклокваш процесора, за като имаш нещо, нали, една конфигурация за 1100 лева. Така че процесора и без оверклок, в смисъл и без клок, дори, нали, си има и други начини, дори без да ти е аналог на самия процесор. И плюс това трябва да се подбира специална дънна платка, за да ви се оверклокне добре процесора. Но има и други начини да се оверклокне. Това е друга тема. Но като цяло този процесор е на достатъчно голяма честота, си работи и смятам, че и така процесора си е добре. Но ако смятате, че искате да си оверклоквате процесора, тогава ще направя отделно видео. И нека преминава към следващия компонент. И така, следващия компонент е напалит
а именно Nvidia GeForce GTX 1050 Ti, която е 4 гигабайтовата. Това е абсолютен разбивач на всякакви бюджетни конфигурации. Смисъл, това абсолютно изобщо не предава смисъл. Тези два компонента са най-бюджетните решения в случая, именно G4560 и Nvidia GTX 1050 Ti, които са уникални компоненти, в доста конфигурации присъстват. И вижте, смисъл, картата е 372 лева. Сега ще имате малко тест, ето сега може да видите теста, трябва да спада някъде тук. Както виждате, тръгва GTA 5 смесени настройки Very High на 60, почти 60 FPS, което е много добре, при рекорда не става въпрос. Така че уникална конфигурация според мен ще се получи. И нека преминаваме към следващия компонент. Следващия компонент е на Kingston. И сега ще си кажете, бат тъпата скапана плочка рампа. Така е, човек, не предавам се. Така, работи на 2133 МГц, но и сега, нали, както виждате външния вид, смисъл всички се разберат по външния вид, не мога да разберат това, паси така. Така, самата RAM памет е като цяло изгодно решение. Сега ще си кажете, на то по външния вид, нали, изглежда супер грозно такова, с тия старите плочки, нали, всичко зелено бате. Да, обаче това е едно бюджетно решение за тази конфигурация. Както виждате, за 130 лева можех да избера за една за 70 лева, смисъл пак 8 гигабайтова. Но избрах на Kingston, които са много добри в RAM паметта, като цяло те според мен са шампионите в RAM паметта. И смятам, че наистина те са наистина уникално решение за тази бюджетна конфигурация. И сега, ако искате, нали, да си купите някаква плочка RAM, която изглежда по-хубаво, или дори да използвате Dual Channel на 2x4, това ви излиза много по-скъпо. И да, сега ще си кажете, нали, Dual Channel, нали, много по-добре и да, както е. Всъщност, бюджетното решение в бюджетната конфигурация е приоритет в случая, така че ако искате да си направите Dual Channel, сега ще ви кажа какво да се изберете след края на конфигурацията. Нека преминаваме към следващия компонент. И така, следващия компонент е поздрав за Марк Топлото, който наистина много правилно го прави в коментарите, нали, за миналия клип, който може да видите долу в описанието, ще има линка. А именно това е HDD-то, хард диска. И искам само да кажа, Марк, че разликата между Toshiba и Western Digital е точно 2 лева и като качество нямат голяма разлика, но ето този път съм подбрал Western Digital 99 лева, нека го кажем 100 лева, SATA 3, 1 терабайт, смятам, че е абсолютно достатъчно и наистина е доста бюджетен хард диск и като цяло е доста добро. И нека преминаваме към следващия компонент. Така, това е последния компонент от нашата конфигурация, а именно охлаждането. Сега ще си кажете, плата 7 лева, не ми излиза нещо сметката, смисъл това е просто, това са 3 вентилаторчета по 120 мм, за да може да използваме абсолютно цялото място в самата кутия за охлаждане. Ако искате да оверклоквате видеокарта, нямате абсолютно никакъв проблем. 1050 Ti е доста добра за оверклокване. И в този клип, който видяхте, когато показах видеокартата, този клип, който видяхте, всъщност определено RAM паметта е доста по-качествена там. Тя дори е използвана Dual Channel с доста по-скъпо RAM памет. И затова, когато си оверклокнете видеокартата, ще постигнете малко по-висок резултат. Когато си оверклокнете видеокартата, ще постигне малко по-висок резултат от този на клипа. И така, хора, като цяло това беше конфигурацията, но сега ще си кажете, нали щеш да казваш, нали, за RAM паметта нещо, екстенции, така глупости.
И така, ако искате да направите 16 гигабайта, защото така наистина ще работи абсолютно пълноценна конфигурацията, пак съм избрал RAM на Kingston, именно 16 гигабайтовата Dual Channel 2 по 8 и е 270 лева. Това 130, 270, има 140 лева разлика и ви излиза като цяло общо 1240 лева приблизително, не, по-точно 1220 лева. Конфигурацията, ако нали имате бюджет 1250, препоръчвам ви да си вземете ето тази RAM памет на Kingston. И като цяло, надявам се да съм бил полезен. Пишете коментарите, каквито коментари искате, предлагайте ми още конфигурации. Бъдещите ми клипове ще са само такива, докато не си взема моята конфигурация, докато не си я сглобя. Тогава вече имам много гейминг, ще стримвам, както казах, вижте миналия клип. Искам в този клип също да съберем 12 лайка, искам в миналия клип да съберем 12 лайка, така че не го ударете, в смисъл, нокаутвайте го този лайк бутон и така, благодаря, че гледахте този клип и аре, чао! И така хора, на края на клипа искам само да кажа, че много благодаря на Smart Music и сега някои от вас сигурно са ги чували, те имат 20 000 абоната. Предложиха ми в последния клип съобщение, в което мога да използвам тяхната музика и ще ми излезе безплатно. И сега ето го съобщението, ако искате ми вярвайте, нали, ето ги, може отдолу в описанието ще има линк към канала и наистина много съм благодарен на тях, че ми дадоха това правомощие да използвам тяхната музика. Включил съм я в клипа, цялата музика ще има долу в описанието.